Омар Аднан, Ахмад Муфид и Абдулах са обвинени в различни престъпления, сред които е причиняването на катастрофата с автобус, при която загинаха двамата полицейски служители Йордан Илиев и Атанас Градев. Днес тримата сирийци получиха присъди, но за каналджийство. Делото се гледа в Бургаски районен съд. Подсъдимите и техните адвокати признаха фактите от обвинителният акт и поискаха възможността делото да приключи със споразумение. Държавното обвинение обаче отказа това заради високата обществена опасност на деянието. Справедливото наказание е относително понятие. Съдът ще произнесе присъдата си и ще определи наказание, което е справедливо според съда. Според прокуратурата чухте кое е справедливото наказание. Според мен, справедливото наказание е това, което се налага по-настоящем в съдилищата в страната. Чухте какво казах в съда, какви наказания по-настоящем налагат. Никак не искам да коментирам процеси съдебни, които са ви много добре известни, срещу известни личности, където за доста по-тежки деяния се налагат условни наказания. И това за нас е категоричен признак на една така чисто липса на човещина и на каквото и да е зачитане на личността на другите. Особено пък и служители на реда, които са ясно различими с униформи и с... Това е. А именно, знаете и какъв е общественият интерес към това дело. Още повече ежедневно на територията на град Бургас преминават, се извършват множество такива престъпления. Трудът е неимоверен както за органите на МВР, така и на гранична полиция, така и на прокуратурата. И не мисля, че с приключването на това наказателно производство с такива параметри на наказанието и с искането на ефективните наказания и ефективното наложените мерки и наказания да бъде подценявана работата както на прокуратурата, така и на всички в обществото, които са ангажирани с този вид престъпление с оглед тяхната прекъсване на възможността за извършване на такива престъпления. Омар Аднан, който е бил зад волана на автобуса убиец с натъпкани вътре 47 мигранти, е осъден на лишаване на свобода от 4 години и 10 месеца. Абдулах Ахмед на 4 години и 4 месеца, а Ахмад Муфид на 1 година и 10 месеца затвори.